Защо кол-центърът е по-изгодно решение в кризисни времена? В моменти на икономически спад и несигурност, бизнесите се борят да оптимизират разходите и да осигурят рентабилност. В такъв контекст, аутсорсването на дейността на кол-център може да се окаже стратегически ход с множество предимства. Намаляване на разходите. Персонал, поддръжката на екип от служители в офис е скъпа, с разходи за заплати, осигуровки, офис пространство, техника и други. Аутсорсването на кол-център елиминира тези разходи, замествайки ги с фиксирана месечна такса. Аутсорсването на дейността на кол-център може да осигури на бизнесите множество предимства в кризисни времена, като например намаляване на разходите, повишаване на гъвкавостта, подобряване на ефективността, осигуряване на непрекъсната работа и по-добро клиентско изживяване. Инвестицията в качествен кол-център може да се окаже ключов фактор за оцеляване и процъфтяване в трудни пазарни условия.